Задавали ли сте си въпроса колко позитивни сте? Животът на съвременния човек е изпълнен с различни притеснения и преживявания. Всеки ден той фиксира негативните мисли с страха си, с стреса и с негативните емоции. Това може да доведе до развитие на депресия и психично разстройство. Тук е момента да зададем въпроса, може ли да променим това? Може ли да мислим положително? Можем ли да бъдем позитивни? Положителната перспектива за живота разпорежда хората, а отрицателната създава трудности. Ако се отговорите на тези въпроси, повярвайте ми, резултатът ще бъде надежден. Затова днес реших да ви дам няколко съвета от своя личен опит. Именно спомените, вашите положителни моменти в живота могат много да ви развеселят. И в резултат на това, негативните спомени и емоции ще се заменят. Преди да се разстроите от дребните неуспехи, помислете за тези, които са няколко пъти по-зле. В света често се случват бедствия, военни операции, епидемии и опасни заболявания. Опитайте се да запомните всички добри дела и положителни моменти от деня. Запишете радостните мисли в една тетрадка или ги споделете. Дали в социалните мрежи, дали с близки, приятели, вие решавате. Водете дневник на положителните си моменти в живота. Сигурна съм, че има какво да запомните. Първо, помнете само доброто. Способността да мислите правилно е първата стъпка към доброто настроение и пълноценния живот. Второ, бъдете благодарни за всичко, което имате в живота. Умствено благодарете на съдбата, че имате тази възможност да живеете и работите в спокойна атмосфера. Винаги има за какво да се благодари на Бог, на Вселената, на целия свят. Особено ако всичко е наред с нас. Необходимо е да работите върху себе си и тогава всички ваши мечти ще се сбъднат, със сигурност. Изненадващо, много хора не забелязват колко са щастливи. Общувам с много хора и съм сигурна, че мнозина от тях имат проблеми в живота. По-точно те имат постоянни проблеми. Не всеки има това, което иска или би искал да има. Съвет номер 3. Надявам се всичко да се получи. Оптимистите винаги се надяват на успех във всяка една житейска ситуация. Ако плановете се провалят по някаква причина, не се обвинявайте за това. Просто помислете за вашите желания. Не унивайте, защото мислите са материални. Ще успеете, а вярата и самоувереността и собствените ви сили ще ви дадат повече енергия. В резултат на това ще изпитате положителни емоции от очаквания бърз и положителен резултат. Не забравяйте, че оптимизмът е позиция в живота, а не временно състояние. Това са една част от съветите, които използвам в моят личен живот. И повярвайте ми, те действат. Можете да промените своето мислене към света, към хората около вас и към всичко случващо се. Можете да бъдете позитивни. Може денят ви да започне с усмивка. Опитайте. Други съвети, които също използвам, ще ви дам в следващото видео. Надявам се да ви хареса това видео и повярвайте ми, зададете ли си въпрос, търсете отговора до край. Не се предавайте. Крие се някъде там.